Я ми кажете, кой е виновен за глобалното затопляне? Комунистите. Комунистите, какво направих? Ами защото заради тях просто те са виновни абсолютно за всичко. Те са виновни, че за глобалното затопляне, за хората, които измират всеки ден. Просто не мога да кажа нещо хубаво за тях. Що така тия комунисти? Моля? Вие комунистка ли сте? Дали съм комунистка? Моля ви се, аз просто трябва да се самоубия, ако съм комунистка. Я ми кажете, Фаренхайт какво направи за глобалното затопляне? Нищо. Какъв смисъл нищо? Ами нищо не направи, защото в смисъл такъв, че трябваше да се взимат мерки и така. Аз съм убедена, че има не с газ да се работи или с някакви такива неща, и може и с вода. Примерно колите могат да се карат и с вода. Но те така правят, че абсолютно всичко направиха и да могат да се изразходи нефта, за да може да печелят пари. Това е. Ама с каква вода? Минерална или чешмяна? Ами чешмяна вода. Просто както във Втората световна война са опитали да направят от тежката вода бомби и така нататък, те могат да направят и с вода да може да се работи всичко. Я ми кажете, какво ще се случи с северната ни граница при това глобално затопляне? В северната ни граница просто можем да се удавим всички. Това може да се случи. А какво става при 451 градуса по Фаренхайт? Какво става? На вас не ви ли е ясно какво става? Не, искам вие да ми обясните. Става това, че избиват се и животните, и хората, и всичко лошо, което може да се случи, това се случва. При тая температура? Абсолютно. Какво има на тая температура? Сатанински ли ви звучи или как? На тази температура ми звучи как... Какво... Просто... А с още една дума ще ви кажа, че за всичко е виновен комунизъм. Това е. Кое е всичко? Освен за глобалното затопляне? Друго? За глобалното затопляне, за атентатите, за абсолютно за всичко. Всичко лошо, което се случва, те са виновни за това. Ма това на китайски юрист ми прилети. Според мен те даже не трябва да дишат въздуха, ако ме питате. Как да не дишат въздух? Защото те не живеят те не заслужават да живеят. Вие бихте ги избили, май? Ако имах възможността, да. За да мога да се изчисти света от тях. Че света ще си измре, хората вече... Знаете ли, че народът по целия свят трябва да има 2 милиарда или 3 милиарда могат да ви излъжат, искат да остане хората. Народа изобщо. Да. В бъдеще време какво лошо ще направят още комунистите? В бъдещето време, ето казах ви преди да ме питате, ще намали. По света няма да остане народ, защото те ни избиват по този начин. Но ние сме много 6 милиарда, защо да не намалеем до 2? Защо пък трябва да намалеем? Нали затова раждат? Нали затова раждат? За да може да се размножават и така нататък. Ето в България, примерно, колко останахме вече? Ние почти се губим като раса. Комунистите ни изтръпаха. Да. Какво направиха комунисти? Изтрепаха българите, интелигенцията, останаха само селениите, за да могат да не, като има избори, да гласуват за тях, защото те просто не могат да мислят реално. Ама вижте, китайците, комунисти, пък толкова много правят за българския народ. Пълно с стоки от китайски по 1 лев. Китайският народ разбра, че не може да се освободи от комунизма. Но искат да си живеят добре. Вижте, комунистите правят нещо хубаво за нас. Те нищо не правят хубаво. Какво хубаво направиха за нас? Толкова стоки все по 1 лев. Моля? Толкова стоки все по 1 лев. Без пари направо. Това от комунистическа държава. Моля ви се, аз съм живяла в Германия. Там съм купувала разни стоки, които струват примерно 15-20 евро. Тук ги продават по 70 лева, по 50 лева. Как е възможно? Защото там преди излизат стоките 1 година, 2 години по-напред, тук кога идват? Благодаря ви много. Приятен ден.